Здравейте хора, аз съм Кинг Роби и добре дошли в новото React видео, в което ще реагираме на новото видео на отборът на Левски София, озаглавено "Сините на път за Казахстан". Мале, вчера са отишли в Казахстан, чака ги, 6 или 7 часов път, нека да изберем отбора. Започва доста тегаво с футболисти, които са на летището, разбира се, виждаме Търдин. Пускам го и се опитам да не прекъсвам чак толкова много. Колко са стилни, човек, тук видях колко флекс. Вижте с какви костюми. Между другото, не знам дали знаете, но сега ще ви кажа. Тези костюми са от Теодор. Това е българска марка, разбира се, много популярна българска марка. Те спонсорират Левски, когато става въпрос за стайлинг. Така че, ако не знаете, вече знаете. Вижте какъв кадър. Това е Алдеир. Между другото, тук някъде ще ви прекача снимка. Снимах се с Алдеир, Рейналдо и Евертон Бала след края на матча срещу Кайрат. Някъде ето тук ви оставям. Тя събра супер много реакции в Инстаграм. Над 1000 лайка. Това е скандално. Някъде тук ви оставям снимката. Брутална. Алдеир, Рейналдо, Евертон Бала. Само талантик, човек. Аре. Това е много добър кадър. Виждате фенове, които снимат с... Това е Сержиньо, това е Алексентес и това е Хевертон. 3 нови футболисти в Левски. Кристиан Димитров, обичайно, буквално всеки път, когато видя Кристиан Димитров, винаги раздава някакви автографи. Ето го и Сержиньо. Ето го и моят човек, това е Хулио Веласкес, най-добрият треньор в българската F5 лига, най-добрият треньор за последните 2 години в България, някой да му стъпи на малкия пръст. Този човек наистина даде на левскарите надежда за това, че Левски отново може да се завърне на картата в Европа. Много се надявам Левски да отстрани Кайрат. Пожелавам ми успех, но ще бъде много тегаво. Наистина очаква ги, пак казвам, много тегаво пътуване, 6 или 7 часово пътуване до Казахстан. Много тежък мач също така че най-лошото нещо е пътуването, хора. 6-7 часов полет. Ако беше 30 минутен, 1-2 часа, окей. Тогава може би щях да бъда по-спокоен, но 6-7 часов полет, наистина това ще е скандално. Хулио Веласкес го виждаме тук с слушалките. Много така станаха модерни, така да носиш дълги слушалки. Аз също имаме такива слушалки, не нося AirPods, които са по-малки, такива безжични. Това е супер модерно в момента, да носиш такива слушалки. Браво на Хулио, в тренда е. Макун, динозавър. Потегляме, излитаме. Над София сме вече. Вече сме в облаците, разбира се. Ще ми е много интересно да разбера долу в коментарите. Окей. Първоначално ще се чури какви са тези рандом числа тук, 914, след това навързах, че може би знамето е наполовина в момента и по-скоро това е... Окей, виждам тук единицата. Ето е тук единицата, която е малко прикрита. Това е 1914 и печагата е бати късметлията. Има подпис от всеки един футболист тук. Бати късметлията. То печага също пътува до Казахстан, така че това ще е един от феновете, които ще бъдат на трибуните. Това мога да ви го гарантирам на 1000%. И най-малките фенове, разбира се. И вече предполагам са в Казахстан. Левски, не знам. Да, точно така. Ето Кейта.
Евертън Бал виждам тук, също така виждам и Търдин, Туркестан. Така изглежда летището в Туркестан. Само между другото, окей, те пристигнаха тук на летището в Туркестан, след това предполагам, че се качат на автобус, който да ги закара до техния хотел, който са си букнали, разбира се. Ще ми е интерес да видя хотела даже в Туркестан, как изглежда. Това е брутално летище. Това е брутално летище, изглежда по чудесен начин. Мале, брутално. Да, точно както ви казах, това е автобуса, който ще ги закара на, предполагам, до хотела. Това е шофьора. Мале, изглежда много клин, бе. Кога пътищата в България? Аре, не ме интересува за другите градове, но в София. Кога София, която е столица на България, ще изглежда такива пътищата? Вижте колко добре изглежда. На тъмно, брутално изглежда, красиво. Инфраструктурата там е брутална. Това е първото нещо, което виждам и наистина адски много ми харесва. Надявам се и в София да стане така. Ето и футболисти, които ще излизат от автобуса и предполагам отиват, запътили се към хотела. Да. Аз съм Нострадамус, как точно предикнах нещата след кацане. Футболистите на Левски се качат на автобуса и след това първото нещо, което ще видят е хотела. Нострадамус! Левски София. Вижте колко добре се погрижили, бе, човек. Вижте колко добре се погрижили домакините от хотела. Добре дошли, даже на български си направили труда да го направят. Също така виждаме тук, това са такива работи, които можеш да си лепиш по хладилника, сами избяга думата. Също така виждам и води и това са Те работи, които виждате тук, са кексчета. Това са кексчета. Сини кексчета, тематични, също така виждате и луга, които са набучени отгоре. Много добра идея от домакините на хотела. Браво, аз съм учуден. Сърпрайзнат също така. Вижте кексчета, брутални кексчета. Добре дошли. Ale! I Samolewski! Ale! И Самолевски, але! Samolewski! Ale! I Samolewski! Обичаме те! Това са български фенове на табела Туркестан. Това е някъде на летището в Туркестан. Окей, това беше. Много готино, много ми хареса последния кадър. От Левски са се погрижили да направят такъв кадър. Така че това е новото реакт видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Щупете лайк бутона, което така абонирайте се за чисто новият ми канал. Аз съм Кинг Роби и ще се видим в следващото видео. Чао!